От коя страна, къде е тръгнала болката и последствие след сеанса тя каза, че точно там е. А, и всъщност усетих, че това нещо ще премине и ще бъде добре за нея целият този сеанс. А вие колко човека бяхте, като правихте този общ сеанс? Четири бяхме. Не, тя не беше. Не, трите с Стони. Трите, Стони, четири. Да. Четирите бяха. И сеанса го правихте с... Заедно. Да, ама използвахте енергията Сейким ли? Сейким, Да, чудесно. Да. Ето това е много хубаво да го чуят повече хора. Разплакала. Да, Нали? аз То самата до емоция такава идва от степен нещо. отвътре ми дойде, че почнах да плача. Усещах нейната болка, усещах, че тя ще се оправи, откъде, от коя страна. Просто все едно, че бях в тялото й. Това е много хубав разказ, за да може повече хора да разберат, че тази енергия наистина работи и лекува. Енергията Сейким. Много силно. Нали? Много силно. Аз специално усетих страха. Видях, такова ми беше усещането. Усетих страха и всъщност защо се е получило. Това усетих самата енергия, която се въртеше около нас. Да, точно така. Да, Даже беше много видях силна енергията. около нас Много имаш беше, като ангели, като архангели. Да. Аз ги видях тези хора около нас. Много интересно. Бяхме като в едно ангелско пространство. Ръцете ми бяха толкова горещи, защото аз бях застанала от страната на краката, нали? Толкова горещи, направо целият поток, цялата енергия отиваха от краката, нали, към тялото. Адски, тя даже го усети и го сподели после като приключи. Каза, толкова те усещах, така ми пареше на краката й. То не може да се опише някакси. Да, аз знам, че не може да се опише, но точно това аз ви казах, че не сме ние, които работим, ние сме само канал. И затова сте усетили и ангелите, които са били около вас и са работили, и духовните водачи, и учителите, които работят с тая енергия. И хубаво е, когато има и сензитивен човек, за да ви даде стимул още да се нахъсате да работите, да знаете, че това, което правите, ще има положителен резултат. Имахме още една такава среща, виртуална. Всъщност набелязахме си час, в който да влеземе и да използваме енергията и да я насочим към наша приятелка, която беше болна от COVID. Беше в болница. И беше в болницата в много критично състояние. И тук вече работихме дистанционно. Изпращахме енергията. И на следващата сутрин, на следващия ден казаха, че тя е много по-добре, даже беше писала. И резултатът беше много бърз. Много. Да, благодаря ви много за тази информация.